Аз съм Силвия Демерджиева. Аз съм Стефани Христова и ние сме ученици от СУЛ Васил Левски, град Гълъбово. Днес провеждаме кратка анкета с гражданите, свързана с седмицата на предприемачеството. Ние сме от училищна телевизия Глобус при средно училище Васил Левски. Искаме да ви зададем няколко въпроса. Трябва ли училищата да учат повече за финансова култура, предприемачество, лична отговорност и дисциплина, реални житейски умения? За дисциплината, да. Кое според вас е най-важното нещо, което човек трябва да знае, за да управлява своите пари? Парите как се изкарват? Родителите как работят? И къде работят? И т.н. Смятате ли, че децата и младежите днес могат добре да управляват парите си? Не всички. Не всички деца. Има деца, които знаят родителите как изкарват парите. А има деца, чакат на мама и на тати, мама да даде парички, тати да даде парички. Задължително трябва да има дисциплина. И да няма много така... На едни деца се дава доста повече финанси, на други родителите им нямат възможност да дадат. Смятате ли, че децата и младежите днес могат по-добре да управляват парите си? Да. Днешното поколение е много различно от нас, където ние бяхме тогава. Сега по принцип харчат парите за щяло и нещяло. Ние докато си правихме сметката. Но има и такива, където, как да се изразя, не знам, където не си правят сметката, защото пък и днешните времена са много по-трудни. Ами едно дете трябва да има един лимит, защото колкото повече му даваш, той толкова повече си мисли, че може и постоянно трябва в един момент да изнемогват родителите. Трябва ли училищата да учат повече за финансова култура, предприемачество, лична отговорност и дисциплина? Да, не е лошо да се учат тези неща в училище. Той ще им трябва и в живота, така или иначе. Това са неща от живота. От всекидневието. Не е лошо да се учат. Какъв е вашият съвет към децата за по-добро управление на личните им парички? Ами да се научат да пестят и да си правят сметката. Мога ли да ви зададем някакво въпрос? Сега ти е въпроса. въпроси. Има там една община, цена постройка. Ете там, питайте колкото искате. Ние, децата са от училище, имат телевизия и са тръгнали да направят едно интервю, развиват се. Ви трябва такива проби. Децата на телевизия, като говорят на училище, телевизия ще гледат, е ли? Не да гледат, правят. Ми трябва такива работи мене. Кое е най-важното умение, което трябва да притежават младите, за да бъдат финансово отговорни? Предприемчивост. Какъв е вашият съвет към тях за по-добро управление на средствата? Да спестяват, да не са така безразсъдни и да инвестират най-вече в себе си. В своите знания, така ще са им нужни. Трябва ли училищата да учат повече за финансова култура, предприемачество, лична отговорност и дисциплина? Да, много съм за, да. Ами, то живота учи. Пестенето на пари как става? Пестенето става с малко и тук вътре. Какво трябва да ги съветваме децата? Да си правят сметката в пръскането, в финансите, колко скоро разполага. Според чергата се разполага и тялото. Но възпитанието първо почва от беби до 7 клас. Оттам нататък е стървили са, няма фащане. Смятате ли, че децата и младежите днес могат добре да управляват парите си? Мисля, че да. Какъв е вашият съвет към тях за по-добро управление на средствата? Да внимават с паричките, да не се доверяват на всеки. И да внимават с паричките. Да бъдат по-внимателни. Мислите ли, че големите джобни пари влияят на възпитанието на децата? Определено да. Защо си мислите така? Мисля, че трябва да се внимава колко парички се дават на децата, защото те злоупотребяват 100% с колкото парички, толкова повече парички, като им дават, не е добре, според мен. Смятате ли, че децата и младежите днес могат добре да управляват парите си?
Не, определено не могат. Защо? Защото искат неща, за които не са изкарали те парите. И точно това нещо ги кара те да не могат да управляват парите си. Искат много неща, но не знаят как се изкарват тези пари, които искат те да изхарчат. Какъв е вашия съвет? Какъв е моят съвет? И към родителите? Към родителите да не дават всичко, което децата им поискат и да се заслужат по някакъв начин нещата, които искат. Влияе ли на дисциплината това нещо? Много. Изключително много. Не, без да ме снимат иззети. Има там една община, цена постройка. Ете там, питайте колкото искате.